Здравейте отново, мои млади паравани, и добре дошли в поредния епизод на Evoland 2, в който продължаваме да търсим ключовете, които ми трябват, за да изляза от... от тези гнусни, противни... Oh, shit. Ще има много скачане, много нещо. Искам да убия шибаните прилепи. Добре. Окей. Много мраза в 2D сайдскролерите такива тънки скоци. Абсолютно са ми противни. Е, глед. Пак паднах бе, човек. Е. Добре. Това е много, много ме садна, но продължаваме напред. Както казва... Добре, сап. Добре. Окей! Здравейте отново, мой първай, нещо го снява, братко. Айде убей прилепите и всичките гадори и всеки там плъхове, майка им да ема. Що ли се занимавам аз с... Ох, чих, левел. Окей, плюс 4 кръв, добре. No problem, my friend. Айде, умри да бе, прилеп. Найс. Не, много няма защото не пуши. Мръсно око, умри, майка ти. Добре. Нойс. Да, 5 кръв ми върна това едва. Някаква решетка, на която мога да се катера. Найс. Оу, лилава сперма. Кривиш. Мога ли всъщност да направя така? Да го убия? Не. Мисля, че го пуска от... Окей, тук ще бъде интересно. Окей, справим на Спиндерман. Се върне ли да убия? Не, това не мога да го убия, защото не мога да стрелям нагоре. О, тъп. А не също смога, бе. Май, аз ще пробвам. Найс. Да, помисля, че ми даде експириенс, то ми даде... паричка. Ама всяко тако. Сейф. Оу! Окей, измамни стълби. А тука защо го отвори? А, не са измамни стълби, изчезващи стълби са. Окей, no problem. Добре. О, шит, фак! Трябва много да внимавам с тия шипове. Лава даже се появи. О, шит! Добре, фалата директно вирам. Окей. Това е леко депресиращо. Найс, то път го взех без да си взема. Точки живот. Но повечето неща ги изгубих. А, what? Що? Взема се върна назад, вие там какво има, защото... Взема да изпусна нещо... О, шит! Не трябваше да го правя това. Добре. Много... за правда да ги избягвам в шиманите им плюнки, братче. Добре. No problem. Е, добре, не мога да скоча на... Окей. Мислях, че мога да скоча на дясно ни нагоре. Но явно не може... Шит! Трябва да си... Много бърза... Умрях. Добре. Е, това са много противни нива вече, в които трябва да бързате като първия селски...
5. Добре, това ще бъде интересно. Или не? Напрегнах се, бе. За тия години не знам дали няма да ме нападат, като почна с катерна сам. Хлебарки, бе, човек. Гадни, противни хлебарки, човек. Умри, бе, хлебарка. Найс. Добре. Продължаваме насам. Сега трябва да го направя по много гнусен начин. О, успях, човек. Добре. Хлебарки. Не, защо натиснах това копче? Добре, ре, махи се, бе, хлебарка. Махи се оттам. А, майка ти. Може да надолу ли? Найс. Не е много... шит, да не мога да... Не мога да се места на решетките на страни, нито на... Аре, бе! Нито нагоре не мога да ходя, мога само надолу да ходя. Което е леко гнусно, но какво да се прави? Ще направи са тази хлебарка. Оу! Оу, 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 оу! Много агресивно. Найс. О, прилепи пак. Прилепи върху решетката ми. Моля ви, без такива изобщини. О, шит! Фак! О, мадър фукер! И така... О, ти се баш. Добре. Добре. Найс. Добре, че сейва ми дава и... това трябва да е ключа. Tell me that's a flipping key. Yes! Поредния смърдлив. Окей, сега... Трябва да убия всички гнусни хлебарки и да кача левел! О, шит! Но, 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 но! Добре. Добре. Ооо, тук ще бъде много гнусно. Аре, бе, хлебарки, ела насам. Ела надолу, ела надолу. Не ще да е надолу. Добре, нагоре пак така. Левел ап, Суру! Плюс едно, боже мой. Аре, ела надолу, бе. Аре, бе. Следваше ли да? Голяма грешка е моето момче. АААА! You motherfucker! Абе... Мръсна хлебарка, бе. Урут. Аре, ла нагоре, бе. Тебъв. Ху, бей сега. Убий ме тази. Лад, не мога убил тук. Ооо, you bitch. You fucking bitch. Всъщност мога да го убия, но трябва да отида тука. Найс. Окей. Раш би сук, блият. Маструвало си е да дойда до тука, е. Да виж. Да взема експириенса. Оу, окей. Найс. Ето надолу какво има. А тук е ключа като взех. Добре.
Трябва да имам това съндък, това е 100% че е звезда. А? You got green goop? Ugh, it's sticky! The fuck is that shit? Това за какво ми е? Ми кажа за какво ми е това. Ще ти дам 35 000 лея. Добре, катериме се нагоре по тия решетки. Сигурно е много неудобно, ако да се прави. И сме... Още чакай, не? Аз тук почнах, нали? Да, почна... Добре... Значи идваме насам. Ще направя сейво. Нойс. И разключваме вратата. Найс! И продължаваме в следващия епизод!